Защо? Абе, Дай! дай някоя българска музика да почнем да пеем. Давай. Ама аз предлагам хорце. Бе, няма да учиш тук, никой няма да те познава вече. Спокойно. Изгода са от моя клас. Запуска. Моя България! Нататък как беше, бе? Не знам, но знам химна, ако искаш. Глупост. Мила! Се слага на сега, моля. Значи... Този човек да не се отпусне. Песен, бе! Моя страна, моя България, аз направо се излагам. Много си не музикална, просто това е музикален Не е вярно, аз съм много музикална, обаче просто думите ги забравя. Виж кой е... Тананикай! С на. Не става, не, трябва да може така да се кажат думите, да се изпеят. То вънка вали. Не, бе. Напълно на втория етаж му чакайте с колата. Зад на мощчето. Ще идеш на мощчето, моля там. Айде навън вътре. Ама колко е хубаво.